За феновете на виртуалната реалност днес съм ви подготвил 3 уникални VR игри. Първата е за тези от вас, които обичат да карат самолети и изтребители и може би са фенове на филма Top Gun. Това е уникална VR игра, в която вие сте в изтребител и ще карате изтребител. Втората игра е Батман за VR. Тук вие сте Батман. Вие гледате през очите на Батман и може да видите всичко, което се случва в живота на Батман, как пребива лошите и така нататък. И последната игра е Drive Club за VR. Това е изключително реалистична игра на типа състезание, в която вие сте вътре в колата и можете да усетите истинското изживяване от това да караш изключително бърза кола. Така че заповядайте при нас, за да си закупите някои от тези игри, или ако още нямате VR сет, ние разполагаме с VR и за четворка, и за PlayStation 5, така че заповядайте.